дойде и последният ден в училище. Бояне, Бояне, пак мислиш за коли и за глупостите, които правихте с Иси. И все аз трябваше да ви укротявам. Това е. Сигурно вече трябва да сме си казали всичко. Но не е така. Има още много неща, които бих искала да ви кажа. Затова избрах едно стихотворение на една наша поетеса, която мисля, че го е казала най-добре. Човек се ражда с вик и с вик умира. Но между тези два съдбовни мига до себе си човека да разбира. Едно дърво да посади, му стига. Една любов до край да изживее. Една главица детска да погали. Една сълза при нужда да пролее. В едно огнище огън да запали. Един премръзнал и случайен пътник в дома си да приеме и нахрани. Един щурец в сърцето си да скъта, за да лекува старите му рани. Да изкове голямата си истина. Какво му трябва още на човека? На дните ни броените маниста се ронят в пепел. Никой не е вечен. Какво ни остава сега? Бала! Ще се видим на бала! Довиждане! Бях с тях последните 4 години. Дали те ме разбраха, дали аз ги разбрах, а къде ли ще са утре? Изгревът даде началото на един от най-специалните дни в живота ни. По-специалното за Боби в този ден бе сбъдването на най-съкровената му мечта, добре известна и на родителите му. Часовникът, подарен от баща му, повече би зарадвал мен, отколкото зарадва самия него. Той беше твърде зает в мислите си за колата и почти не му обърна внимание. Блясъкът в очите му ми подсказа предстоящи проблеми. Спорът започна веднага. Освен да ни заведе в ресторанта, Боби от сега настоя след полунощта да ходим до морето. И така продължихме до момента, в който тръгнахме за Сеси и Мони. Знаеш какво ми обеща Боби? Какво? След бала ще ме води на дискотека по морето. Верно? Да. Какво ще води на дискотека? С кола с какво? Че той взе ли книжка? Взе и ти не знаеш ли? Не. Взе и баща му ще му подари кола за бала. Му подарява да, кола за ли? бала. Ама той ще пие ли на бала? Сигурно, как няма да пие? Как така ще ходите, пък той ще е пил? Какво толкова? Ти ли ползваш това? После ще го взема. Не знам. Помисли си. Аз съм го мислила много пъти. Твое решение. Стига бъди и ти такава. Добре, всичко може да се случи. Просто казвам да си помислиш по-внимателно. Все пак ще е пил и ще кара. И скоро е взел книжка. Не знам. Твое решение. Само моля, че се внимавай. Добре. Вие няма ли да дойдете с нас? Едва ли. Ето ги. Дойдоха. Да. Здрасти. Заповядай. Благодаря ти много. Как си? Много добре си. Благодаря и ти си супер. Хайде, готови ли си? Да, чакай бащата.
трябва да му вземе ключовете. Не знам, той е много зле. Аз, освен да говоря с Исто, не знам какво друго може да направим. Това е смисъл, прикай с нея, защото иначе той на тебе няма да ти ги даде или пък на мене, той аз пробвам да прикавам с него. Тя не е много добре, ама... Да, той тя е напред с материала. Да, съвсем сериозно. Да, отивам да говоря с нея. Отивай. Как си? Добре ли си? Път съм, да. Моля те, не си качай при Боби тая вечер, не искам да пътувате. Ти добре ли си, бе? Добре, какъв е проблема? И тук може да отидем на дискотека. Не, искам на морето. Пил е прекалено много. Той пил 2 чаши. Ще отидем утре. Остави ме на мира. Знаеш какво? Прави каквото искаш. Боби, какво ще правите сега? Не дайте ходите на дискотека, дайте тук ще отиваме. Сега пил си, отскоро си взел книжка. Аре с тия с вашите глупости. Трябваше да ги оставяме да тръгнат. Ако им се случи нещо, трябваше да ги спрем. Какво ще правим утре? Сам вървя, ще прекарам живота си. Ще поглеждам нагоре към зорницата с тъжни очи. С тежка мъка ще роня сълзи. Ще си спомням за нашите